Заповядай. На мен така най-чаровния. Искай от него да търси прединфарктно човешко сърце и му дайте бешир в ръката, нека с него извае за част. Животът на човек е изпълнен с различни по важност моменти – емоционални, силни и тревожни, радостни и дълбоки, безгрижно щастливи или драматично преломни. Днес е последният ни ден от времето прекарано в скъпото ни родно училище, което беше за нас и дом, и закрила, и от което получихме толкова много знания и умения. Уважаеми господин директор, ученикът Ибрахим Ибраимов Юрупов, знамето сдадох. Уважаеми господин директор, ученикът Хасан Али Бимов, знамето приехме. Моя